Понякога имам просто предчувствието, че нещо ще се обърка. Ето. Добър ден, сержант Хаджи Атанасов. Знаете ли, що ви спрях? Ти не си ме спрял. Аз реших да спра. Ти новини не гледаш ли? Не. Какво да им гледам? То през последната една година има само коронавирус и избори. Ами ако гледаше, щеш да знаеш, че има нови изисквания за екологичните норми. Автомобилът ти трябва да притежава стикер ей тук на стъклото, който да показва колко точно замърсява околната среда. И за кое е този стикер? И без това горим на цяла Европа бакуците тук. Баш моите коли ще замърсява природата. Ще пишем. А чакай малко, Какво ще пишем сега заради това, че нямам стикер, ли? Не, ще пишем за това, че не си пуснал фаровете. Добре, аз едно не мога да разбера. Защо продължавам да минавам от тука? Коста, Секси! Коста, искаш ли да ти покажа моята палка? Къде отиде? Добър ден. Този автомобил коя година е? 91-а. Ще пишем. Защо? Защото е прекалено стар и не покрива новите екологични норми. Ама чакай, аз взем 650 лева заплата, работя 30 дни в месеца и 12 часов работен ден, бе. Ти луд ли си? Не може да взема по-ново. Според новите разпоредби този автомобил няма право да се движи тук. Ама да, обаче аз опитвам... Ще пишем. Ай, ще бай законите! 3000 лева за нова кола се изръсих. Ах ти държавата! Оф, пак ли той, бе? Добър ден. Знаете ли, що ви спрях? Сега, да си дойдем на думата. Старата кола я продадах и взех тази. Има преглед и екостикер. Нищо не мога да ми кажеш сега. А катализатор има ли? Продадах. Ще пишем. Та кола има ли катализатор? Да, вчера купих катализатор втора употреба. Същия, който продадах. Вредните емисии са в норма. И аз пока ми е запушен с турбичка да събирам емисиите вътре. След шофиране ходя да ги изхвърлям. Къде ги изхвърляте? В казана за вредни емисии. Добре. Ще пишем. Защо ще пишем, бе? Защото катализаторът е запушен, щом има турбичка накрая. Ще пишем. Това са документите на катализатора, техническия преглед и вътре има бележка за вредните емисии. Този автомобил към коя категория приспада? Към втора. Ще пишем. Защо? Защото любимото ми число е 3. Този коптор влиза ли в новите екологични норми? Да, господин полицай. Даже е на газ. И мога да ви кажа, че замърсява в пъти по-малко околната среда от повече от дизелови автомобили по пътя. Плюс това има изряден катализатор и всичко нужно, за да се движи напълно законно по българските пътища. Кой ги няма? Ще пишем. Защо? Защото си взел БМВ, пак го караш на газ. Добър ден. Така, продадах старата кола и ипотекирах къщата на баба ми в Твърдица, която ми е наследство и я чакам като топъл хляб от няколко години, за да си купя този автомобил, който е 2012 година. Евро 5, Еко 4, с изряден катализатор. Има автопилот, има сензор за дъжд отпред и отзад и на фаровете и всякакъв куп други екстри, които си нямам представа за какво са ми, но ги има! Много яко е, симпатична кола е. А има ли масаж на седалките? Не, масаж на седалките няма. Ще пишем. Ма чакай, защо ще пишем, бе? Пишем, бе. Ма какво общо има това са... Слушай, кой искаш ли сега да сляза и да видиш какво ще стане? Ай слез. Сега ще ти кажа, аз за какво става просто. Този автомобил отговаря ли на новите изисквания и еконорми? А вашите тъпи патрулки отговарят ли на тия норми, че да ги изисквате от гражданите, бе? Давай, ай отивай да пишеш там. Не, излез от автомобил, моля. Не, няма да си замикай. Оставай! Слушай, приятел. Дай да измислим нещо. Кой имаш предвид?
пишем. Какво? Се опитваш да му подкупиш, бе. Как? Добре, пиши. Пиши! Обаче ми върни парите. Какви пари? Ще пишем. Що? Вредни емисии. Сега нарочно ще мина от тук. Да видим какво ще ми каже. Слушай ма много внимателно. Това е последен модел Тесла. Изцяло електронен автомобил. Знаеш ли къде се намираш, бе? Кот става, бе? Лек! Имам всякакви документи. Талона на автомобила. Еко такси платени. Акта за раждане на Елън Мъск плюс свидетелството му за раждане. Отрицателен ПСР тест. Положителен ПСР тест, ако трябва. Батериите на кола. Още батерии. Резервни батерии. И зарядното на колата. А това са шевовете ми от операцията на бъбрика, който продадах, за да си платя първоначалната вноска на тая Тесла. Сега май няма какво ми кажеш. А? Какво ще ми кажеш? Еми, какво? Ще пишем. Ама за какво ще пишем, бе? Абе, вие знаете ли какви вредни и токсични вещества се съдържат в батериите на тия коли, бе? Не, ще пишем, не. Сега за какво ще ми се заяждаш, бе? Че нямам каска ли, бе? Продадах всички коли. Всички коли, за да купя този велосипед. Ходя всеки ден на работа с него и минавам по 30 км. По 30 км и баба ми са майката. Обаче поне не замърсявам околната среда. Сега какво ще ми кажеш, бе? Галош! А къде ти е задния светлоотразител?